Положението е траурно. Сменили са формулата на най-великата пудра и новата са я направили блестяща. Ето старата формула, която си е абсолютно матова. Първо си бях взела нея, защото никъде по българските сайтове нямаше налична розовата. Преди месец осъзнах, че може да се поръчва от официалния сайт и там я има налична. Ще сложа на това око новата. И естествено аз бях супер развълнувана, когато тя дойде. Честно казано ми направи впечатление, че има някакви блестящи пигменти в нея. Понеже за първи път я имам в този цвят, реших, че просто си е такава. Сама се газлайтнах. Старата формула, как изглежда новата формула. Виждате как тук се събира по някакъв странен начин по пори. Това, което ми даде знак, че имам новата версия. Капачето е такова блестящо, а на старата е матово. Разликата може да не е голяма, но отблизо определено се вижда дано да се усетят и да върнат старата